Депутатите удължиха държавния бюджет и за до година, но махнаха отстъпката от 25 стотинки за литър гориво. Не се прие мярката да продължи още с един месец за 25 стотинки на литър гориво. Парламентът отхвърли президентското вето върху промените в изборния кодекс. Ако хората при преброяването могат да допуснат грешка, то и софтуерът на машината при преброяването може да допусне грешка. Това е срамна ситуация. Как ще гласуваме на следващите избори? Президентът и БСП в задочен спор за военната помощ за Украина. Господин президент, предадохте левите хора. Госпожа Нинова умува дали да сезира Конституционният съд, което е абсолютно безнадежна кауза. Въоръжен обир в София, откраднати са около 40 000 лева. Обвинения за двама полицаи след катастрофата на околовръстното шосе, причинена от пиян и другиран шофьор. Бури, сняг и отменени полети в САЩ, очакват се най-студените празници за последните 40 години там. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер. Здравейте. Отстъпката за бензин от 25 стотинки отпада от новата година. Това решиха депутатите, които приеха на второ четене бюджета за 2023. Всъщност, народните представители просто удължиха действието на финансовата рамка за тази година. Преди това обаче, след остър спор, депутатите отхвърлиха ветото на президента върху изборния кодекс. Така ГЕРБ, БСП и ДПС окончателно върнаха хартиената бюлетина за следващия вот, а Продължаваме промяната проведоха поредна среща с останалите партии, за да обсъдят вариантите за втори мандат. ГЕРБ, ДПС и Възраждане не се отзоваха на поканата им. Още за петъчните политически теми. Сега от репортерите на Нова, първо към бюджет. И Добромир Николов. Добромире. Добър вечер. Равносметката през последните два дни по темата с горивата. Вчера министърът на икономиката Никола Стоянов заяви, че отстъпка ще има и през 2023 година, когато зареждаме литър гориво, без значение дали е бензин, газ или дизел. Оказа се, че това не е така, защото днес депутатите, когато удължаваха бюджета, отхвърлиха именно текста, с който 25 стотинки продължаваха и през януари. То беше поискано от Министерството на финансите, за да имат време те да изготвят регламента, който да направи така, че според зависимост от доходите да се промени и ставката от отстъпка. Всъщност предложението на ГЕРБ за 1 лев остава на масата. То мина на първо четене вчера, но остава блокирано поне до нова година, тъй като депутатите приключиха с работата. Така, равносметката е, че от 1 януари ще плащаме горивата на редовните цени. Министърът на финансите Росица Велкова обясни пред медиите, че Министерският съвет е с вързани ръце и няма какво да направи в този случай. Не се прие мярката да продължи още с един месец за 25 стотинки на литър гориво. Беше направено подобно предложение. Както знаете, са постъпили от Лукойл 72 милиона авансов данък свръхпечалба. И тъй като Министерски съвет, за да разработи мярка, трябва най-малкото да я сложи на 14-дневно обсъждане. Очаквахме, че тук ще бъде прието удължаването през януари месец, за да може през януари месец да протече обществено обсъждане на таргетирана мярка за подкрепа за горивата. Сега ще се наложи Националната агенция на приходите да запознае всички потребители, че от 1 януари 2023 година няма да има 25 стотинки отстъпка при горивата. Ветото на президента върху изборния кодекс падна. Депутатите от ГЕРБ, БСП и ДПС прегласуваха промените и така хартиената бюлетина окончателно се завръща, поне за следващите избори. До гласуването се стигна след остър спор. Това ли трябва да бъде приоритетът на парламента последния му ден преди коледната ваканция? Още ще ни каже за заседанието Ивелина Николова. Здравей! Добър вечер. С напрежение и спорове започна днешния пленарен ден, който ще е последен за депутатите за тази година. В началото ситуацията в пленарната зала беше всеки срещу всеки, а споровете основно бяха с коя точка да започнат депутатите. В крайна сметка започнаха с президентското вето. Там се очертаха редица спорове. Основният дали се обезсмисля машинният вот след така приетите нови правила. Заговори се за диктат и страх, а на това имаше и противопоставяне. В крайна сметка на следващите избори, дали те ще бъдат пресрочени или редовни, ще имаме право на избор как да гласуваме. Дали с хартиена бюлетина или на машина.
Последното заседание на парламента за тази година започна с едночасов спор за дневния ред. Дневен ред, дневен ред. В съзнанието на хората остава тая препирня за дневния ред. Ясно, че аз съм виновен за всичко, вие сте в бяло. Въведете ред в залата. Виждам, че колегите от ГЕРБ от снощи са превъзбудени. Нещо сигурно са били в камело. Абе, то и вас малко. Извинявам се. Започваме първа точка. Ай, стига с това панаир, хайде да почваме да работим. Ветото на президента върху изборните правила отново сблъска партиите, а връщането на хартиената бюлетина остана приоритет за три от тях. БСП, ГЕРБ и ДПС. Това, което виждаме в момента, е просто един хладнокръвен диктат на мнозинството. Конституцията казва, че с мнозинство се вземат решенията в тази зала. Такава процедура не може да бъде наречена диктат. Отцепникът от БСП Явор Божанков атакува бившите си колеги. Поне като е най-важната тема хартиената бюлетина, аз задам въпроса къде са колегите, тъй като техните места са празни. Това, че разписките от машините ще се броят ръчно и няма да има протокол с отчет на гласовете, покачи още напрежението между партиите. Ако хората при преброяването могат да допуснат грешка, то и софтуерът на машината при преброяването може да допусне грешка. Всъщност ще се гласува с два вида хартии. Това е срамна ситуация. Съмнения в различна посока дойдоха от БСП и Продължаваме промяната. Защо президентът наложи вето на този закон, а не наложи вето на даването на оръжие за Украина? И как така имаме двойни аршини? От какво ни е страх да има контролата, която машината може да произведе? Дори и да се извади такъв протокол, той няма никаква правна стойност. От Възраждане и Български възход апелираха да бъде прието президентското вето. Последното в действията е първото на ума. Така че, какво е било в ума на вносителите, ще стане ясно в деня, когато излязат изборните резултати. Очаквах една идея, по-разгорешен дебат, а не от типа всичко вече е свършило, знае се колко е мнозинството. Така се оказа и след гласуването. Предложението е прието. След повторното приемане на изборния закон се отхвърли президентското вето и на следващи избори, редовни или предсрочни, ще се гласува по новите правила. За новините на Нова, Ивелина Николова. Сега към совалките за втория мандат. Три партии отговориха на призива на Продължаваме промяната да им представят приоритети за бъдещо управление. На среща с Николай Денков дойдоха БСП, Демократична България, Български възход. Останалите три ГЕРБ, ДПС, Възраждане. Не се отзовах. Повече информация сега ще получим от Мия Димитрова. Мия. Добър вечер. И така, както беше обещано, Продължаваме промяната се срещна с формациите, които отговориха на писмата им, изпратени преди няколко дни, и предложиха основни приоритети пред това Народно събрание, които да бъдат записани в обща декларация. А и така, на практика, тези партии, които се явиха днес на среща с Продължаваме промяната, останаха и в разговора за втория мандат. А президентът все още не е определил на коя дата ще връчи папката на Продължаваме промяната, но декларацията, която ще бъде подготвена от формацията на Кирил Петков и Асен Василев след Нова година, ще бъде гласувана и в пленарната зала и тя ще се яви и като залог за това дали Продължаваме промяната ще предложи проекто състав на кабинет. Два дни след изпратените писма Продължаваме промяната получиха три отговора. И така на среща, за да обсъдят най-важните точки за парламента, дойдоха БСП, Демократична България и Български възход. Този формат, той е недостатъчен за правителство, както всички си даваме ясна сметка. Ние винаги сме твърдели, че момента, в който реално политически може да се направи отговорно усилие за формиране на такова управление, е втория мандат. Това, че тук има празни столове, е много за мен разочароващо. Страната има нужда от работещ парламент и от сформиране на мнозинство и правителство. За БСП основен приоритет остават социалните разходи, като безплатни учебници за всички деца и безплатни лекарства за тях. Нашите предложения са с цел да направим така сериозни стъпки към достоен живот за всички български граждани. Всички политики, за които говорим, трябва да попаднат в 3% максимално допустим дефицит. Демократична България предложиха отново съдебната реформа, модернизацията на армията и промени в службите. От Български възход пък поискаха промени в плана за възстановяване в частта за въглищните централи, както и служебните кабинети да имат ограничени правомощия. Хората искат да чуят конкретни точки, а не говорене по общи политики.
Продължаваме промяната останаха на мнение, че влизането на България в еврозоната и Шенген са ключови приоритети за страната. Така по време на празниците ще ли да обобщят предложенията и на 3 януари да представят общата декларация, а тя трябва да бъде гласувана и в зала. Крайният документ ще бъде това, което ще представим пред всички, пред медиите и съответно, ако имаме съгласие, пред Народното събрание. Ако декларацията бъде отхвърлена, академик Денков няма да предложи проектосъстав на кабинет. А това е много възможно да се случи, защото четирите партии Продължаваме промяната, БСП, Демократична България и Български възход имат общо 109 гласа. Президентът пък все още не е определил дата, на която ще даде мандат на Продължаваме промяната. За сега е ясно, че това ще стане в първите работни дни на новата година. Радев отговори на критиките, че бави процедурата. Най-важната цел е да имаме най-сетне редовно правителство. Няма никакъв проблем много бързо да завъртим рулетката с мандатите. Какъв ще е изход? Аз мисля, че партиите наистина имат време в цялото това противопоставяне да намерят път един към друг. Президентът отказа да говори на този етап за третия мандат, защото имало време до него. За новините на Нова, Мия Димитрова. Грабеж като на кино в София, маскирани нападатели заплашиха охранител и ограбиха офис на транспортна фирма. Първоначалната информация е, че липсват около 40 000 лева, крадците все още се издирват, Юлия Наева разказва. Половин час след полунощ няколко маскирани мъже нахлуват в офиса на транспортната фирма. От касата успява да задигнат повече от 40 000 лева. Охранителят е видял извършителите на престъплението едва след като то е приключило. Няма заплашени лица, има охранител на место происшествието, но той е видял извършителите на престъплението едва след като то е приключило в своя край. От самото местопрестъпление са откраднати пари, които са били в каса, били са заплати за хората. Изземват се камери за видеонаблюдение, установяват се свидетели, работи се по всички версии паралелно. А колко точно са крадците, те първо ще стане ясно. Разследващите обясниха, че охранителят ще бъде разпитан отново, тъй като е под стрес и в началото не е дал точни обяснения. Обяснение на случилото се търсят и служители, които работят в непосредствена близост до мястото на престъплението. О, охранителите не съм ги виждал, аз се тръгваме по-рано, те идват по-късно, нямам представа. Те постоянно имат движение тук при тях. От фирмата отказаха коментар, не успяхме да открием и охранителя, който е бил на смяна по време на кражбата. За новините на Нова, Юлия Наева. Повдигнаха обвинение на двама полицаи, свързани с катастрофата на околовръстното шосе в София от 25 септември. При тази катастрофа загина френски граждани, на съпругата му беше тежко ранена. Задържания Димитър Любенов е карал с висока скорост и то под въздействието на алкохол и наркотици. Това установи разследването. Защо полицаите не са го спрели, не са го задържали, те са го ескортирали? Стоян Нешев с отговорите сега. Здравей, Стояне. Добър вечер. Общо 5 са обвиненията, които Софийската градска прокуратура е повдигнала на двамата полицаи, ескортирали Димитър Любенов. Мъжът, който е обвинен в убийството на френски граждани след тежката катастрофа на околовръстното шосе в София. Георги Малински и Любка Гечева ще отговарят за длъжностно престъпление и за това, че не са се притекли на помощ на пострадалите след катастрофата. Срещу Малински има и обвинение за подкуп от 200 лева. А пред Нова говори адвокатът на Любка Гечева. Той отхвърли обвиненията и каза, че когато полицаите пристигнали на мястото на катастрофата, там вече е имало линейка. Заради тежката катастрофа с Димитър Любенов на околовръстното шосе, при която загина френски гражданин, с обвинения се здобиха и двама полицаи. В случая не могат да ескортират пиян. Човек е нарушение на служебните им задължения да го пазят, за да управлява той под влиянието на алкохол и да се достигне до ПТП-то. Полицаите от 6-то районно управление, Георги Малински и Любка Гечева, ще отговарят за общо 5 престъпления. Не са предприети мерки по спирането и задържането на обвиняемия по досъдебното производство за пътното транспортно произшествие. Не е оказал помощ на 4-те лица, които са пострадали при пътно транспортното произшествие. Малински е обвинен и че е приел 200 лева подкуп от Любенов, за да не го тества за алкохол, за да не го задържа за 24 часа и за да не докладва случая в дежурната. Първоначално от обвиняемия по пътно-транспортното происшествие
инициативата да бъдат дадени тези пари, за да не се извършат служебните задължения на полицейския служител. Адвокатът на Любка Гечева каза пред Нова, че срещу обвиненията на клиентката му доказателства няма. Това, което е подведено като обвинение, просто е сшито с бели конци. Тъй като са пристигнали на 5-5-то, нейният колега веднага отишъл към автомобила, който е катастрофирал и който е бил на таван, но той като е отишъл, там вече имало медицински лица. А госпожа Гечева познава ли Димитър Любенов от преди по някакъв повод? Не мога тези неща да ги коментирам, си жена, знам, че ви интересно, искате да го знаете. Самата Гечева отказа интервю. За да разберем имало ли е полицейски чадър на Димитър Любенов, потърсихме и полицай Георги Малински на един от адресите му в столичния квартал Люлин, но без успех. Полицаите са с мярка за неотклонение подписка. Срещу тях има образувани и дисциплинарни производства и те са отстранени от длъжност. Арестуваха граничен полицай за участие в канал за крадени коли. Служителят на МВР е задържан снощи при акция на вътрешна сигурност при опит да изкара от страната два луксозни автомобила. Днес колегите му от гранично управление Елхово отказаха коментар, а двете коли бяха откарани на паркинга на управлението като веществено доказателство. След разпит в районното полицейско управление в Елхово, полицаят беше пуснат, но разпитите на свидетели продължиха до следобедните часове. По телефона окръжният прокурор на Ямбол заяви за Нова, че все още се събира доказателства, като към разследването е приобщен и видеоматериал. Предстои да бъде повдигнато и обвинение. Разпитани са близо 30 служители в Шейново в опит да се стигне до истината. Кой носи отговорност за разменените бебета? В ефира на Здравей България от болницата обясниха, че случаят е абсолютен прецедент и се спазва строг протокол за работа в родилните отделения. Въпреки това, грешката е допусната. А за нея първо разбира семейството на едно от новородените. По информация на източници на Нова, другата майка е направила втори ДНК-тест, от който се чака резултат. Цветът на очите на бебето е първата причина едното семейство да се усъмни. Дали детето, за което се грижат повече от 2 месеца, е тяхно. Те са хора с по-светло оки, т.е. може би така на всеки, който се е замислил за това, е известно, че светлият свят на очите е рецесивен белек, докато тъмния е доминантен такъв. Вероятността е изключително малка, да, детето да е с тъмни очи, тъмно кафеви или черни. След това сравняват двете гривнички и виждат, че те са различни. Аз сама каза, тя не съм погледнала гривничката по време на болничния престой. Не съм я погледнала и в момента, в който я свалих от ръката на детето си, когато се прибрахме вкъщи. И двамата родители потвърдиха, че те се свалили гривната на бебето. Въпросът защо никой в болницата не е разбрал за грешката все още няма отговор. До момента са разпитани 30 служители, които са били на работа в рамките на 3-дневния престой на двете родилки в Шейново. Само те могат да съберат всички данни на куп, така че да може да се вземе точно и прецизно решение и отговор на този въпрос. От разследването на медицинския одит също ще стане ясно по отношение на документацията, дали имаме някакви пропуски. Още вчера обаче директорът заяви, че има пропуск. И номерата при изписването, вероятно, изобщо не са били сравнени, както е редно по протокол. Акушерката, която е била на смяна в този ден, е с 32 годишен стаж. Аз не допускам, че тази жена има нужда от допълнителен контрол, както и не допускам несравняване на гривничките. Не мога да преценя какво е станало, нейните показания също са взети. Все още не е ясно и кога бебетата ще бъдат върнати на биологичните си родители. Чакат се и резултатите от проверките на институциите. Опашки в цялата страна от пътуващи и пазаруващи. В навечерието на най-светлите празници от годината, Бъдни вечери, Коледа, хиляди тръгнаха към родните си места. По-малко ли са обаче тези, които са работили до последно и те първа избират подаръци за близките си? Обобщението очакваме сега от Анна Ангелова. Ани. Добър вечер. Надали има шофьор, както в София, така и по големите пътни артерии, който да не е усетил, че днес е големият ден на пътуването преди празниците. Затова и по всички празнични дни, включително до 3 януари, пътни полицаи ще са на штрек по улиците в цялата страна, за да могат да следят за нарушения зад вулана. Но по-големи опашки от тези по улиците към този час виждате са към търговските центрове. Оператора Кирил Караджов ви показва колоната от автомобили към един от големите търговски центрове в
столицата, към който очевидно са се запътили всички, които не се прибират към родните си места, не пътуват към границите, нито към курортите, а пазаруват в последния момент преди Коледа. Опашки и отвън, и по ескалаторите. В дните преди Коледа винаги се харчи най-много. Не само за трапезата, но и за подаръците за семейството, близките или колегите на работното място. Какво обаче избира българина да сложи по делхата тази година? На първо място са храните и напитките, на второ дрехите като един наистина практичен подарък, а на трето украсата за дома ни и за Коледна делха. И докато едни отдавна са опаковали своите подаръци... Дойдох си на пазарувам за себе си. А подаръците на другите? О, аз съм ги купил тях от един месец вече. Предпочетох да избягам от бутаницата в магазините. А други са на финалната права. За последното нещо, за последния акцент съм тук. За детайлите? Да, за детайлите, иначе всичко е готово. Старах се да бъдат полезни подаръците. Немалко българи правят този важен избор в 12 без 5, или по-точно на 23 декември. Пазаруването в последния момент важи ли за вашето семейство? Да, да, определено. Аргументът им изчакват до последно, за да чуят желанията на всички свои близки и да успеят да им ги доставят по делхата във вълшебната нощ на Коледа. Последния момент са най-хубави подаръците. И до година пак ли ще е последния момент? Разбира се. Със сигурност. Пазаруването в последния момент обаче е под влияние на коледната емоция и крие рискове, предупреждават експертите. Да внимават много за условията, при които се извършват продажбите, да са обявени цените предварително, а не когато попитат това колко струва, продавача да им го каже и те да нямат време да помислят дори. 2022 не прави изключение, както за промоциите, така и за измамите спрямо потребителите. Много хора споделяха, че намаленията не са реални, че търговецът за кратко завишава цената и после обявява по-голям процент с цел да извърши по-големи продажби. Така че има го това, има нарушения на закона. С телефон в ръка можем да погледнем при другите търговци какви са цените. Не сме сравнявали цените, просто избрахме подаръците. Цената е последната, която гледаме. За новините на Нова, Анна Ангелова. И за съжаление, празник или не, въздухът в голяма част от България през последните часове е наситен с фини прахови частици над допустимите нива. Това показва 10 от станциите на Изпълнителната агенция по околна среда. В Пловдивския район Тракия замърсяването е около 2 пъти над нормите. Задържането на замърсителите в по-низките слоеве на атмосферата е резултат от тихото и мъгливо време през последните няколко дни. Темата Украйна. Първо, България е започнала логистична операция по предоставяне на оръжие за Украйна. Това стана възможно след обнародване на указа за военната помощ в Държавен вестник. Списъкът обаче остава секретен. Темата доведе и до сблъсък между президента и БСП. Запрян Запрянов ще ни разкаже още за всичко това. Добър вечер. Добър вечер. От Министерство на отбраната заявиха, че България не е изпратила оръжие за Украйна преди указът да бъде обнародван в Държавен вестник и по-настоящем на фронта няма нито един български патрон, твърдят от военното ведомство. От ръководството добавят, че все още няма как да разкрият какъв вид техника ще замине за Киев, въпреки че, както стана дума, вече е в ход логистична операция. Тази информация обаче остава засекретена. Разбрахме обаче друго, че освен оръжие, страната ни може да изпрати за Украйна и електрически генератори заради ситуацията с ток. Там, на този фон, България вече е започнала преговори в търсене на заместваща техника. А на политическия терен БСП откри огън срещу президента Румен Радев. От левицата попитаха държавната глава защо не е наложил вето над закона за военната помощ. В крайна сметка БСП и Възраждане сезираха Конституционния съд. От военното министерство отхвърлиха спекулациите, че българско оръжие е стигнало до фронта преди указа на президента да бъде обнародван. Нито един елемент от вече ратифицираната от Народното събрание помощ за Украйна не е напуснал територията на Република България. Но уточниха, че логистичната операция вече е в ход и днес не посочиха какъв вид оръжие ще дадем на Украйна. Вижте, има един принцип, когато се касае за военна техника, за предоставяне на помощ, дискретността. На този фон от кулуарите на парламента БСП откри фронт срещу президента и го попита защо не е наложил вето над закона за военната помощ. Защо поехте риска да въвлечете България във войната? Господин президент, предадохте левите хора. Предадохте социалистите, които са за мир. Ще сезираме Конституционния съд. Налагането на вето не може да променя текстове,
по сключен вече международен договор. Тоест, ветото е абсолютно безпредметно. Сезирането на Конституционния съд след ратификация на международен договор е невъзможно. На свой ред, от Възраждане влязоха в спор, само че с БСП, за това кой да сезира Конституционния съд. Аз питам, къде е искането на БСП? Защо няма искане на БСП? Ето го искането на Възраждане. Междувременно от Министерството на отбраната са подготвили промяна в договора за военната помощ и предлагат всяко следващо решение, свързано с оръжие за Киев, да минава през Народното събрание. Надявам се госпожа Нинова да не предава социалистите и да гласува промяната в договора, според която промяна никое правителство няма да може само да взема решение за военна помощ за Украйна. И още, заради критичната ситуация стока в Киев, освен с оръжие, България е готова да помогне и с електрически генератори. За новините на Нова, Заприян Запрянов. И тук идва въпросът, защо Украйна не получава от Запада танкове и други оръжейни системи. Отговорът на този въпрос се появи при посещението на Володимир Зеленски в Съединените щати. Медии във Франция и Германия обръщат внимание на една кратка, но показателна част от визитата, моментът в който Джо Байден практически посочи европейските страни като пречка за доставка на определено въоръжение, което Украйна иска. Това беше последният въпрос на пресконференцията на двамата президенти. Зададе го украинска журналистка. Защо Западът изпраща само някои оръжейни системи и не дава на Украйна това, от което армията казва, че се нуждае? С усмивка Зеленски каза само съгласен съм. Без да се усмихва, Джо Байден посочи останалите в коалицията като причина за ограниченията. Има цял алианс и е критично важно той да остане с Украйна. Идеята да дадем на Украйна оборудване качествено различно от вече предоставеното може да доведе до разцеплението на НАТО и Европейския съюз. До тук контраофанзивата на Украйна мина без нито един от модерните танкове на Съединените щати, Германия или Франция. Не се изпращат и далекобойните ракети за системите «Хаймарс». Ден преди да се види с Байден, Зеленски се срещна с войници на фронта и им каза, че е наясно, че получават по-малко, отколкото им трябва. Германските медии пишат, че в тяхната страна лично канцлера Олаф Шолц е против изпращането на танкове в Украйна. Въпреки, че на няколко пъти дори коалиционните партньори в правителството намекнаха, че трябва. От думите на Байден излиза, че американците също мислят така. Прекарах стотици часове в разговори очи в очи с европейските ни партньори, посочвайки причините защо е изключително в техен интерес да продължават да поддържат Украйна. Те го разбират напълно, но не търсят война с Русия или Трета световна война. А аз мисля, че всичко това може да бъде избегнато с подсигуряването на украински успех на бойното поле. Мога да кажа и още, но вероятно и това беше повече, отколкото трябва. Това сякаш дава отговор на въпроса защо има ограничения, но не предлага решение на проблема трябва ли да се поставят такива граници. Въпреки стремежа за демонстрация на единство, дебатите с съюзниците явно продължават. Междувременно Владимир Путин за първи път нарече инвазията в Украйна война. Руският президент внимателно избягва тази дума, като тя дори беше забранена за медиите в Русия. Вместо това властите настояваха да се използва израза специална военна операция. Нашата цел не е да развъртим маховика на военния конфликт, а обратното да приключим тази война. Към това се стремим и ще продължаваме да се стремим. Опитваме се всичко да приключи. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Безредици избухнаха след смъртоносната стрелба в Париж. Хиляди кюрди се стекоха на мястото, на което въоръжен мъж откри стрелба срещу културен център. Стигна се до сблъсък с полицията, която използва и сълзотворен газ. Министърът на вътрешните работи на Франция призова към спокойствие. Той обеща засилена охрана на кюрдската общност в Париж. Няколко часа преди сблъсъците, нападател уби трима души с огнестрелно оръжие. Той беше задържан и също е с наранявания в болница. Предполага се, че мотив за атаката е расова омраза. Същият мъж преди година е нападнал мигранти с сабя край Париж. Не е ясно защо тогава е бил освободен. Прокуратурата каза, че и трите жертви са от кюрдски произход и явно са избрани случайно. Сега за лошото време. Най-малко 5 жертви е взела голямата зимна буря Елият в Съединените щати.
Повечето загинали са жертви на катастрофи. Един човек е измръзнал до смърт. Хиляди полети бяха отменени или отложени. Общо 200 милиона души живеят в районите с предупреждение за екстремно ниски температури от минус 50 градуса, поледици, наводнения и ураганен вятър. Под нулата ще паднат термометрите дори в Тексас и във Флорида. У нас заради топлото време и заради липсата на сериозни снеговалежи до момента все повече зимни курорти подготвят пистите с изкуствен сняг. Те вече са готови за туристите. Днес беше даден старт на сезона в Пампорово. Там сега е нашият колега Благой Бекриев. Е, става ли вече за каране на ски? Добър вечер! Истинска зимна приказка по пистите в Пампорово. Рай за ски любителите и сноубордистите. Снежната покривка е между 30 и 50 см. 5 писти с изкуствен сняг и 4 лифта работят. В курорта пристигнаха вече първите чартери с туристи от Великобритания и Ирландия. Пампорово се готви да посрещне 8000 туристи само за коледните и новогодишните празници, въпреки инфлацията и скока на горивата. Следват и подробностите. Най-нетърпеливите скиори превзеха пистите в курорта Пампорово часове преди официалното откриване на сезона. Нора и Никола идват от Пловдив. И двамата са запалени сноубордисти. Даже сме избягали от работа. В работно време сме в момента. Избягахме даже от работа, но удоволствието е един път. Има 4 писти отворени и няма много хора, затова не трябва да се чака много по опашките. На пистата срещаме и 8-годишният Калоян. Идва със семейството си чак от Лондон за ски училище. Как ми се искаше да е истински сняг, да може на меко да кара вместо на такова твърдо. Условията са уникални, кара се супер. Капризите на времето и липсата на естествена снежна покривка се оказаха истинско предизвикателство за Пампорово. Над 300 оръдия за изкуствено заснежаване спасиха сезона. При такава липса на естествен сняг ние успехме да подготвиме 5 писти. Очакваме да отворим още 2 в понеделник. Стартираме с миналогодишната цена от 75 лева до 28 включително декември. От 29 декември влизаме в редовна цена. Близо 8000 души се очакват за празниците Коледа и Нова година в хотелите в Пампорово. Това семейство с 2 деца е резервирало почивката си още от август. Идваме от град Исперих и сме с цялата фамилия. Да покараме малко ски за Коледа и да посрещнем коледните празници с цялата фамилия. Цените на празничните пакети зависят от категорията на хотела и броя на нощувките. Тридневният пакет, както по Нова година, така и по Коледа, е в рамките на около 2000 лева за двама човека за 3 дена. Нямаме празни места към настоящия момент. Прогнозата на държавата е за над 30% ръст на туристите в зимните ни курорти. Очакваме рекорден сезон. Единствено времето би ни попречило и се надяваме да има естествен сняг и да вали. Държавата вече е набелязала мерки, които ще облекчат издаването на визи за туристите, идващи от Турция. За новините на Нова, Благой Бекриев. Сега е спорт и времето. След малко в интервюто в новините очакваме Ваня Григорова от КТ Подкрепа за минималната работна заплата, за бюджета за следващата година. Останете с нас.